Намасте. Изтърпваме нагоре брадвата, засилваме дънера много дебело и казваме супер сте! Супер сте, толкова добри! Долу стигате, браво, супер! Още веднъж изправяме. Хайде, отпуснете ръцете, добре, пустите. Отпусни. Отпусни, задръж. Добре, достигат, задръж. Идеята задържаме главата, гледат към коленете. Задържаме, объркавяваме цялото тяло. Задръж. Супер. Супер. Хайде, пънете от към лакти, издърпваме хубаво надолу. Целият корпус и задържаме. Задръж. Задръж, издърпвай, задръж. Супер, и още. Още малко. Удължи, удължи, удължи. Удължи. Супер. Мале, колко сме добри. Хайде, пащаме ръцете отзад и хубаво ги издърпваме. Издърпваме. Още. И още. И още. Издърпваме. Супер. Още маличко. Видите там. Супер, браво. Можеш. Супер. Много добре. Как сте, добре ли сте? Да.